Патрик Конрад спечели 16 етап на колездачната обиколка на Франция. Това бе първа победа на австриеца, който стана втори преди два дни. Конрад и група от 14 колездачи успеха да се откъснат и да натрупат пренена от над 14 минути пред основната група. Конрад бе най-активен пред пресамостоятелна акция, която се оказа успешна и му донесе победата с аванс от 42 секунди пред италянеца Колбрели и австралиеца Матюс. Носителят на жълтата фланелка Погачари, и основната група финишираха след близо 14 минути, но това по никакъв начин не застраши първото място на Словеница. Той продължава да води с преднина от 5 минути и 18 секунди пред Ригуберто Уран от Колумбия. Трети с изоставане от 5 минути и половина е дъчанинът Вингегор.